Изграждане на екип. Според Webster Dictionary, екип е група от хора, които работят заедно. Има и други подобни дефиниции, като група хора, обединени около постигането на обща цел. Група лица с допълващи се умения, които си споделят, сътрудничат и помагат за постигането на обща цел. Работата в екип дава възможност на обикновените хора да постигнат необикновени резултати. С други думи, работата в екип позволява на всеки да надхвърли границите на собствените си възможности. Ползите от работата в екип могат да бъдат обобщени както следва. Успешният екип често постига по-добра продуктивност, по-добро качество чрез прилагане на колективни мерки, по-висока ефективност, по-голяма креативност. Отделни членове на екипа може да генерират идеи, за каквито не биха и помислили, ако работеха самостоятелно. По-висока удовлетвореност и по-малко стрес. Работата в екип осигурява по-високо самочувствие и мотивация, по-добро диагностициране на проблемите, по-добро решаване на проблемите. Работата в екип помага за откриване и предлагане на различни начини за подход към проблемите. Вземане на по-добри решения чрез съвместни усилия. Други възможни предимства – разпределяне на натовареността и отговорностите. Разнообразие от идеи, многообразие от таланти, знания и умения. Принципите на работа в екип включват лидерство. Лидерът носи отговорност и трябва да наложи своя авторитет пред членовете на екипа. Единна отдаденост пред общата цел. Всеки представител на екипа трябва да е лично ангажиран с постигането на общата цел. Общата цел на екипа е с приоритет пред индивидуалните цели. Ясно дефинирани роли. Споделени ресурси. Всички материални и нематериални ресурси трябва да се споделят. Идеите са ценни ресурси, които се споделят. Ефективна и постоянна комуникация. Последователни, обединени и ентусиазирани усилия. Максимална ефективност на работата в екип е възможна само чрез полагане на максимални усилия от всеки член на екипа. Представителите на екипа трябва да се подкрепят и уважават своите индивидуални различия и отговорности. Потискане на личното его на участниците. Всички представители на екипа са длъжни да потискат личното си его, когато е необходимо, в името на успеха на целия екип. Екипът изминава определен път, за да се превърне от група непознати в сплотен екип с обща цел. Изграждането на екип отнема време. Обикновено това е процес, който преминава през няколко етапа. С озряване на екипа, отделните членове постепенно се научават да общуват помежду си и да се справят с напрежението, с което се сблъскват. В резултат, екипът преминава през предвидими етапи на развитие, като сформиране, сработване, ефективност и зрялост. С израстване на екипа, отделните членове постепенно се научават да общуват помежду си и да се справят с напрежението, с което се сблъскват. В резултат, екипът преминава през предвидими етапи на развитие, като сформиране, сработване, нормиране, реализиране. Сформирането е първият етап от изграждането на един екип. Тази фаза включва следното. Запознаване на членовете на екипа помежду им, както и с общата цел. Дефиниране на заданието и на стратегия за неговото решаване, поставяне на цели, предоставяне на ясни насоки, ясно определяне на индивидуални роли и функции, развиване на норми, доверие и комуникация. Втори етап на изграждане на екип е сработването. По време на тази фаза членовете на екипа полагат усилия да изгладят различията и да развият отношение на разбиране помежду си, да дефинират ясно проблема, целите и задачите, да изяснят основните въпроси, да определят задачите, да обсъдят индивидуалните роли и отговорности, да се изпитат уменията за междуличностна комуникация, да се разрешат
конфликтите, ако има такива, да се неутрализира всяко противопоставяне. Третият етап е постигането на нормиране в работата на екипа. Тази фаза изисква от членовете на екипа да работят сплотено заедно, да установят ролите и взаимоотношенията си, да търсят постигане на консенсус, да постигат съгласие относно основните правила, да създават една стимулираща работна среда и отношение на взаимопомощ, да се съобразяват с правилата на работа и ролите си в екипа, да си сътрудничат при разрешаване на проблеми, да насърчават създаването на позитивна работна среда, да предоставят и получават обратна информация. Последният етап от изграждане на екипа е реализацията. Всеки екип, който стигне до този етап на развитие, постига успешни резултати. На този етап, членовете на екипа да се фокусират успешно върху задачата и работят продуктивно, умеят да си сътрудничат взаимно, могат да вземат решения, умеят да решават проблеми, познават своите силни и слаби страни, имат развита способност за предотвратяване на конфликти и преодоляване на различията, имат развито чувство за принадлежност към екипа. Към процеса на изграждане на екип може да бъде добавена и още една фаза – разпадането на екипа. Разпадането настъпва при изпълнение на задачата и прекратяване работата на групата. За изграждането на ефективен екип е необходимо прилагане на избирателен подход при подбора на членовете на екипа, познаване на индивидуалните качества, умения, способности, силни и слаби страни, включване на достатъчен брой участници, ясно дефиниране на очакваните резултати, ролите и отговорностите на отделните членове, насърчаване на ползотворен начин на поведение, недопускане на неуместно поведение, постигане на целенасочено, последователно и предсказуемо взаимодействие, систематично насочване на усилията на участниците в екипа за постигане на колективен резултат, оказване на взаимна подкрепа, насърчаване взаимодействието в групата. Етапът на сформирането на екипа, когато всеки все още работи самостоятелно, е често период на стрес и хаос. По време на този период, всеки екип трябва да притежава следните качества. Желание. Иска да работи в екип. Търпение. Действа спокойно, без да прибързва с заключенията. Добра комуникация. Говори открито за проблемите и чувствата си. Доверие. Ангажираност. Гъвкавост. Действа непредубедено. Приема различните идеи и промяната. Взаимопомощ. Участие, изобретателност и мотивация. Настоящата сесия може да приключим с цитат от Хенри Форд. Да се съберем заедно е начало. Да останем заедно е прогрес. Да работим заедно е успех. За повече информация относно изграждането на екип, можете да направите справка с изброените източници.